Здравейте! Най-накрая имаме сняг, затова ще ви покажа една тематична инструкция, а по-скоро за BMW E46 две неща, които правим от скритото сервизно меню. Горе в дясно сега ще ви излезе линк към цялото видео, в което показвам скритото сервизно меню, но днес ще се спрем на два от тестовете, които са достъпни през него. А именно как да видим температурата на охлаждащата течност в реално време на дигиталния дисплей и второто нещо, как да видим оборотите на двигателя отново на дигиталния дисплей в реално време. Е, да видим как точно става това. Единственото, което ви трябва за да използвате скритото сервизно меню, е вашият ключ и, разбира се, достъп до автомобила. Как се прави процедурата? Натискаме и задържаме левия бутон, в същия момент даваме колата на контакт, отпускаме на секунда и бързо натискаме бутона 19 пъти, докато се изпише тест 19, ето тук на таблото. Сега L off и L on започват да се редуват ето тук отляво на малкият екран. Когато пише L off, натискаме още веднъж бутона. Готово. И сега, всъщност, температурата на охлаждащата течност трябва да отидем до тест номер 7. Натискаме и задържаме бутона, докато пише тест 1, 2, 3, 4, при всяко натискане се променя. Натискаме го, докато достигне до тест 7. И това е температурата на охлаждащата течност в момента, 7 градуса, а температурата навън е 6 градуса и половина, т.е. напълно съвпадат. Сега, хубавото е, че можете да запалите автомобила, докато тестът е активен. И сега набързо ще видим как тази стойност тук, температурата на охлаждащата течност, се променя. Промени се и външната температура всъщност. През сензора 4 градуса и половина вече е тя, а температурата на охлаждащата течност е 8 градуса. Достига до 9. Всеки момент ще стане и 10. През това време аз ще ви обясня как можем да направим и другият скрит тест, който показва оборотите на автомобила. И ще ви покажа и как да проверите волтажът, напрежението на акумулатора, което също е полезно в зимни условия. За да направите това, виждате температурата вече е 14 градуса, натискаме и задържаме този бутон. И натискаме още два пъти да стигнем до тест номер 9. Това тук е напрежението на акумулатора. 14,3 волта, 14,4 при работеща кола. Това е отлично. И сега, отново, трябва да се върнем на тест 7, но този път тест 7.2, за да видим оборотите на автомобила. Натискаме и задържаме. Отпускаме и натискаме, докато стигнем до тест 7. Тест 7. Трябва ни 7.2 за това. За секунда, като изпиш 7.0, отпускаме и бързо натискаме още два пъти до 7.2. Ето това са оборотите на автомобила в момента. 980, 990. Виждате, променят се в реално време.